Здравейте, аз съм Мартин Атанасов и имам удоволствието да ви представя новата серия 824 от Quatron, технологията на Sharp. Както може би знаете, Quatron е последната разработка на японския гигант Sharp, с която спечели престижната награда ACE за иновация при технологиите за телевизори. Това са телевизори, в които освен основните три цвята, червено, синьо, зелено, е добавен четвърти цвят, жълтия, който присъства във всеки един пиксел в този телевизор. По този начин драстично се увеличава качеството на показаните цветове, както и качеството на картината до едно супер високо безпрецедентно ниво. Освен добавения жълт цвят към всеки един пиксел, този телевизор е оборудван с всички възможни екстри към момента, характеризиращи го като висок клас телевизор. Но нека първо да видим с какво идва телевизора, като пълната окомплектовка на телевизора се състои в ръководство на потребителя в няколко езика, преходници аудио-видео преходник, SCART преходник, компонентен преходник, дистанционно и батерии с организатор за кабелите, Wi-Fi адаптер, основа на стойката и пластмасова кутия за нея, крепежни елементи и самата стойка с формулиране. Първото, с което впечатлява този телевизор, е изискания дизайн. Поддържайки традицията на Sharp за иновации и оригиналност, новите след Quatron телевизори се характеризират с зашеметяващи модерен дизайн с дебелина само от 39 мм, изцяло плоското предно стъкло среща тънката рамка в неуловим ръб, а хромираната основа в комбинация с елегантната стъклена настолна поставка допринасят за изключителната елегантност на този така високотехнологичен телевизор. Както може би повечето от вас знаят, LCD телевизорите са съставени в най-общи линии от два компонента – матрица и посветка. Технологията е такава, че образът, който виждате, дава своето начало от посветката, там светлината се пречупва през цветна LCD матрица, минава през редица филтри и финалният образ изплува на вашия телевизор. Тук, при този телевизор, посветката е организирана с последната LED технология, като по този начин имаме истински бял цвят. Разходът на електроенергия драстично пада и затова тези телевизори са толкова студени. Хигс-ген панелът на Quatron пропуска много повече светлина, като по този начин постига значително по-висок контраст при по-нисък разход на енергия. Този 40-инчов телевизор консумира едва 100 W електроенергия, определящ го като класна енергийност А. Управлението на нюансите на събпикселите е така организирано, че пробива на светлина при две съседни линии тъмна и светла е сведен до минимум. Вижте как тук имаме дълбоко черен цвят, въпреки че в съседство наблюдаваме бял такъв. По този начин параметърът за контраст при Quatron достига до няколко милиона към едно. Но нека се върнем на характеристиките на този телевизор. Най-иновативното при него е възможността му да ползва интернет. Включен комплекта, този Wi-Fi адаптер дава възможност 2-3 кликвания в менюто да се закачите като лаптоп към всеки един безжичен рутер и да ползвате интернет на този голям екран. С виртуалната клавиатура на телевизора може да заредите всяка една веб страница. Да си прочетете интернет вестника, да си проверите имейла, футболните резултати, времето и общо взето може свободно да ползвате интернет, да се ровите, както със свободата на всеки един компютър. Телевизорът запомня последните сайтове, в които сте влизали и при следващото влизане в интернет ви ги предлага, както вече това правят и някои браузъри. Освен това, телевизорът е снабден с интернет телевизия, като може да гледате голям брой канали директно през интернет. Друга основна екстра на този телевизор е възможността му да възпроизвежда картина с 100 Hz частота или с 100 кадра в секунда. Знаете, че телевизията е 25 кадра в секунда. Затова процесорът вътре в този телевизор софтуерно прави така, че между всеки един от тези 25 кадра добавя допълнително 3 и общия брой кадри за една секунда става 100. По този начин могат да се гледат супер динамични предавания като футбол, тенис, Формула 1 и други без познатото ни насичане. Или по друг начин казвам, ако искаме да гледаме футбол на LCD телевизор, той определено трябва да има функцията 100 Hz. Комуникационни портове, а те са, както знаете, най-важният USB порт, кабелен LAN порт за жичен интернет, аудио изход, аудио-видео вход, PC вход комбиниран с компонентен вход, аудио вход за HDMI, 4 HDMI, цел слот за разкодиращия кабел аудиопрецифрова телевизия, като отдолу са разположени основните портове за постоянна връзка. Аналогов вход за аналогова и цифрова телевизия, порт за цифрова телевизия,
мултифункционален порт за всички видове преходници, компорт и дигиталния аудиоизход. Не е маловажен и фактът, че този телевизор е оборудван с трите цифрови тунера, а именно DVB-T, DVB-C и DVB-S. Те са съответно за гледане на цифрова ефирна, кабелна и сателитна телевизия. Тоест, ако кабелният ви оператор ви предлага цифрова сателитна телевизия, с този телевизор може да свържете директно окото на чинията с телевизора и посредством разкодиращия К-модул да гледате всички цифрови канали без ограничение в резолюцията. Така, например, ако имате два телевизора, с помощта на този DVB-S тунер, може лесно да преместите модула от единия в другия, по този начин да ползвате един абонаментен пакет за няколко телевизора. Това ви спестява много време и пари. С по 2-3 думи ще кажа нещо и за останалите характеристики. Като DLNA, това е мултимедийна връзка с компютри, телефони и други периферни устройства. USB Media Player дава възможност за гледане на Full HD филм през флаш устройство. Time Shift, това е възможност за повторение или пауза на програмата, когато се налага да се отделите от телевизора, и не на последно място е сертификатът Ecolabel. Той дава гаранция за изключително ниска консумация на енергия, като подсветката не съдържа живак и има висока степен на рециклиране. Последно мога да добавя, че Quadron се произвеждат най-новия завод на Sharp, построен през 2010 година, отново в Япония, Сакай, Осака, като завода се казва Greenfront Sakai и има производствени мощности от 8% на всички произведени матрици световен мащаб при телевизори и 1 гигаватт производствен капацитет на зелена енергия, което го прави най-големия слънчев енергиен завод в света.